Двама от терористите, които атакуваха летище Ататюрк, са имали руски паспорти. Документи с имената на Раким Булгаров и Вадим Османов са били открити в квартирите, където са били преди атентата, а броят на жертвите им продължава да расте. Повече от специалният ни пратеник Марина Цекова. Здравейте от площад Султан Ахмед в сърцето на Истанбул. Лошата новина от тук е, че броят на жертвите със всеки изминал ден продължава да расте. Те вече са 44, над 200 са ранените, а десетки животи все още висят на косъм в турските болници. Иначе продължава и разследването. Трима са атентаторите, знаете, установена е тяхната самоличност. Знае се, че са участвали в тренировъчни лагери на Ислямска държава, но все още официално потвърждение от организацията няма. 13 други души са задържани. Но те първа много въпроси ще получават своите отговори. Един от тях, как точно се е случил атентатът? Най-вероятната хронология на събитията изглежда така. Тримата атентатори са влезли през ето тази врата и при скенера за проверка на багаж, един от тях е започнал да стреля. Появи се информация, че турските служби от 20 дни са знаели за атаката на летище Ататюрк. Властта не коментира, а прави всичко възможно атентатът да бъде забравен. Предпазните ленти на летището вече са свалени, стъклата поправени, по-тежките разрушения скрити. Срещаме Юксел на път за работа. Живее на 5 минути от летището. В Стамбул бяхме доволни и сега сме доволни. Иска да знае кой е виновен, но сега по-важното е да стигне на време за работа. Десетки хора обаче не се интересуват кой го направи. Задават си друг въпрос. Ще оцелеят. В тази болница настаняват пострадалите след атентата на летище Ататюрк. Някои от тях все още се борят за живота си. А близките им ги чакат. На метри от входа на лечебното заведение са се събрали тези, за които атентатът на летището е повече от статистика. Брат ми беше там. Чакаме го да се събуди. Чакаме и се надяваме. Той е в интензивното. Там е и друг неим близък. Моят племенник е на 21. Учи право. Ще продължава да чака добри новини, а лошите не спират. Броят на жертвите расте. Лицата на загиналите ще бъдат запомнени. И днес те се усмихват на метри от мястото, където животът им спря. Светът ще запомни лица, останали извън черните бройки, както на този баща, който се отказва от семейната почивка и губи 8-годишната си дъщеря. Беше прекрасно дете. Прекрасно. Изгубих я. А равносметката е позната. Жертвите на терора са съвсем обикновени хора. Някои дошли да посрещнат близките си, други бизнесмени, работници на летището, охрана. А въпросът защо отново няма да получи своя отговор. Ние всички сме роднини, храним се от една земя, всички изживяваме еднаква болка. Питам целия свят, защо са му деца, щом толкова млади хора загиват? Защо са му млади хора? А всеки нов ден тук в Турция носи нова надежда. Основно тя сега е при туроператорите, защото след стопленото на отношенията между Турция и Русия, те се надяват, че и туристите ще се върнат. Отливът само за една година е около 90%. Марина Цекова за човешките истории зад статистиката за броя на жертвите и ранените в Истанбул.